Здравейте на всички, аз съм Хънтър, добре дошли в четвъртия епизод от проектчката ми Pathfinder, ролята в Righteous, Trudy Ashes DLC-то. Продължавам откъдето бяхме стигнали в този грейвярд. Появи се този тип Сендри, който е Sorcerer и се джойна в нашото парти директно. Сега ще видим как да... Чакайте да го позиционираме. И явно ги преследват някакви чудовища. Сега ще имам ето ги бе. Скелетон. Род на скелетон WotR. Добре. Направи падам аз. Ще няма да ги чакам. Ела бе. Ще само няма да нападаш така, разбираш ли ме? Добре, успяхме да убием един, което е страхотно. Сега може би е добра идея аз да поизляза малко по-напред, за да може той като дойде да ме нападне мене. Съответно да пропусне, благодаря. Беше много добре. Много демидж. Мис, окей. Две атаки. Правилно. Айде, бягай. Много правя демидж с... това нещо. Ей, сънамт атака не му направи демидж. А какво ще е това зомби, бе? Това не ми харесва хич. Всичко наред ли е? Стрелях ли? Какво стана? Тая игра нещо си прави майтапи с мен. О, добре. Мисля. Удрей, брат! Брат да те напощава. We were scrambling this way with undead herring after us going and snap with their teeth. And then you all appear out of nowhere going, oh no, monsters, eek! But me, I never abandon a person in need. No way, no how. Saving people in need is what I'm good at. Stick with me and we'll all make it out of this alive. A young gnome sorcerer with a bandage over one eye gently brushes the hem of his cloak. Сендри. Окей, добре. Значи той ще е забавният керк. Take care with this one. A friendly idiot can be more dangerous than an enemy. Reckard's eyebrows creep upward, his lips flattening into a thin line. The tiefling turns his gaze on you. Hold on, I'm not... Yes, everything's in such turmoil right now you can't even trust me. I get it. In that case... I swear on my life... on the sublime Desna who bears the name of the Song of the Spheres, and on my magnificent boots, that I will protect you from the monsters and lead you to a safe place, wherever that may be. Добре. The gnome falls to thinking for a moment, then enthusiastically declares. He sucks in a breath. Quit your babbling. Now, who are you? Indeed, how silly of me. My manners are all over the place after fleeing from those things. Allow me to introduce myself. Sendrimel Knuckles Kimberton Tourmaline. Just Sendry to my friends. And this is my pal Brody. Yep, he is a gravedigger here. Or something like that. Чак му е смешно, че има 4 имена, а? Добре. The gnome gives himself an exuberant slap on the forehead. He giggles and drops into something resembling a bow. Sentry gestures at the trembling fellow standing beside him. Pale, sweating, emaciated, wandering gaze, and what's that? A bite mark on his neck? Vampiri? There's no doubt about it. This man's got ghoul fever. Zombie. He's either an idiot who didn't realize he was sick, or he's a liar and he deliberately kept quiet about it. Either way, he needs to die. Now. Reckard scrutinizes the strange pair. His eyes come to rest on Brody. Reckard draws his dagger from its sheath and takes a step toward the gravedigger. Have mercy, I beg you. I have a family, children. What fever? I don't feel sick at all, I swear. Brody stumbles away, cowering behind his hands. One more word and I'll slit your throat. Така. Reckard, stop it. If he's sick, then we need to help him, not stick a dagger in the poor man. I'll stop when the dead rest, when the cultists are wiped out, and when the demons go back to the abyss. Until then,
Our survival is my top priority. Абе, не е много да се правиш на интересен. Record shoves the terrified Brody aside and grudgingly lowers his weapon. The gravedigger grows even paler and backs further away, clearly not wanting to tempt fate. Whoa! There's no need for weapons and threats. Taking somebody's life like it's worth nothing, it's not right. I swear I didn't know that Brody was sick. I was kind of distracted by other things, you know. First we were chasing the snappers around the cemetery, and then they were chasing us, but on the bright side, I know how to help him. There's a crypt in the cemetery full of interesting knickknacks, including a scroll that's sure to cure Brody's fever. That's right! If we go and get it, we'll be saving an innocent man's life. Добре. Can you tell me how your friend got sick? I have no idea, to be honest. We only became friends after I saved him from the snappers not long ago. You're better off asking him. Sandri shuffles from foot to foot, awkwardly scratching the back of his neck. Ma'am, I'll tell you everything, but please have mercy. I was just an ordinary gravedigger doing my job when suddenly somebody attacked me from behind and bit me right here. I thought I was as good as dead. I panicked and spun around and whacked the thing with my shovel. And I saw it was a ghoul. It was laid out on the ground twitching. And I gave it another couple of wallops for good measure. Brody approaches you warily, casting sidelong glances at Record as he does. Brody pulls down the collar of his shirt, revealing a darkening bite mark. And I felt fine, that's the honest truth. Except I haven't been able to eat a crumb of food since. I thought it was all those corpses of the damned rising from their graves. They stink to high heaven, I'm sure you've noticed it yourself. So I didn't know I was sick until your friend said it. I swear I didn't know. The gravedigger finishes his account, bows, and retreats to a safe distance once more. Are you wounded? What happened to your eye? My eye? What eye? Oh, this eye! Oh, my friend, that is a long story. The telling really demands a whole barrel of ale, but fair enough, I'll tell you anyway. My adventuring once led me to the frozen lands of Irisen. Back then, I was on a quest for the ice flower, a rare crystal that I hoped to add to my collection. And out of the blue, I was set upon by 3 frostworms, if you'll believe it. I dispatched 2 of them, but the third knocked me over a cliff edge. Down and down I went, and then a branch on the cliff face pierced my eye, and that's how I survived. A small price to pay, eh? So don't worry about me, as they say, what the eye cannot see, the heart cannot miss. Поне дойдохте мъдно време. За края, обаче не разбрах той какво ми обяснява сега. Oh, this eye, my friend, long story. Telling me demands a whole barrel of ale. But fair enough. I'll tell you, my adventuring once led me to the frozen lands of Irisen. Back then, I was on a quest for the ice flower, a rare crystal that I hoped to add to my collection, and out of the blue, I was set upon by 3 frostworms. If you believe it, I dispatched 2 of them, but the third knocked me over the cliff edge. Down and down I went, and then a branch of the cliff face pierced my eye, and that's how I survived. A small price to pay, so don't you worry about me. As they say, what I cannot see, the heart cannot miss. Okay, добре. Perception. Concocting a tale like that would be easy for a gnome, but Sandri seems relatively sincere, and yet you remain convinced that many parts of the story were embellished and others left out entirely. Добре. Но ние сме ролнали 22, а то difficult му е 11. Значи аз се едно да съм бил ролнал, най-вероятно сме. Ще трябва да видим този Perception. 10 skill value, доста skill, доста Perception. Irisen, frostworms, a conveniently placed branch. Listening to his jabbering is hurting my ears. Make him stop, will you? A good kick should do it. Record heaves a sigh. Okay, what crypt are you talking about? How should I describe it? It's all stony and fancy. It's on the far side of the cemetery. There's a wizard interred in it, a scholar I greatly admire. He was a master of many things, and he was a collector of magical objects too. And the library he had, ooh, it was
An ogre, miss. And no. Get it? As big as an ogre? Oh, except ogres are stupid and libraries are smart. Добре, че ни каза. Sandry's Eye Sparkle. Да, друго. Oh, fantastic. Our heroic sorcerer is nothing but a common thief, and one with a lousy sense of humor to boot. Добре. Record rarely rubs his temples turning to you. Hold your horns there, my morose young man. You're looking at everything in the worst possible light. If you like, I can give you a pink crystal to look at the world through. That'll put a smile on your face. I was only looking for one book. The esteemed wizard took it to his grave. Literally. The thought of stealing never even crossed my mind. I left everything exactly where it was. The potions, the scrolls, the jewels, everything. I read, I learned some useful information, and I left. That's it. The gnome wrinkles his nose and then draws his arms wide, turning to you now. You were in a tomb full of magical objects and scrolls, and you didn't take a thing? How have you survived this long? Record shakes his head in bewilderment. Така. You crept into a graveyard full of undead for the sake of a book? When I went down into the crypt, there was no sign of any snappers. I found the book I was after, I read it, and it was so fascinating that I picked up another to read, and another. And then something made an almighty bang! The wizard himself had risen from his tomb! О, това не е добре. Well, wasn't I just shaking in my boots with my heart in my throat? But I very politely cast a spell on him, and he went down like a lamb. That's when I realized there was something weird going on outside. I decided to sit tight. There were plenty of books, so I wouldn't lack for something to do. Then later on, I heard shouting and I ran to the rescue. There you have it. Добре. Kenebres is under attack. Demons, dark creatures, cultists, marauders. The city is overrun. You're lucky you were away from the thick of things. An annoying little twerp like you would have been snuffed out in no time. Oh, that does explain a lot. All the more reason to save as many people as we can. Yep. What scroll are you talking about? A scroll that can cure almost any affliction. They're very rare and therefore extremely valuable. I'm no thief, but since it's for a good cause, I think we can borrow it from our dear departed wizard. Абсолютно съм съгласен. Alright. I'll get the scroll and help the gravedigger. Really? You'll do it? Oh, praise the gods! Believe me, ma'am, I'll find a way to repay you, and I'll help however I can. I knew you'd come to the right decision. Let's go. Time to get out of this graveyard. And remember, the crypt containing the scroll is all the way over yonder by the gate. Sandro claps his hands like a delighted child. Pardon me for butting in, but you may recall that I also need to get into a crypt here. The one with a rose on it? You know what? Forget it. I'm not setting a foot in there. I'm not ending up in the belly of an undead. Vow or no. I should just stay here where it's safe. Alive and... Enough chatting. Let's go already. Record curtly interrupts the musician's handwriting. Handwriting? Diseases. One of your allies has fallen ill. Is now in disease stage 1. During your adventures, your allies may contact dangerous diseases that weaken them. Each time you rest, all diseases will progress to the next stage. The disease might also worsen when the character encounters various obstacles and trials. The disease scale has 5 stages, which are reflected in the character's appearance. At stage 0, your ally is perfectly healthy and their condition does not deteriorate with time. Аз също имам fever, което е лошо. Field fever. Stage 1, the character is infected and various negative factors can cause their condition to worsen. At stages 2 and 3, your allies feel ill and some of the activities that they could previously perform are no longer available to them. Stage 3 signifies a critical condition that requires urgent healing. A character in disease stage 3 is too weak to stand for long and they will try to lie down whenever they can.
At stage 4 the character dies. Аха, 0, 1, 2, 3, 4. Нали бяха 5 и аз затова викам. Добре, окей. A disease can be cured completely with a scroll of remove disease. Alleviated to stage 1 with a potion of restoration, or alleviated by one stage with a potion of lesser restoration. You can check if a character is feeling well by talking to them. Тоест, да, тук трябва да се внимава. Okay. Оп, какво? With your permission, come, ma'am, I will show you something. So we're in a graveyard. I know something about this place. Come closer and I will tell you. Добре, т.е. трябва да си говорим тук с хората. The stench in here, it's as if something has rotten away, and unfortunately I have an idea what it might be, or rather who. How are you feeling? No complaints, she looks chipper and full of energy. Така. Tell me about yourself. Frada Linsdotton, Special Inspector of the City Council, says Frada adamantly. On behalf and by the order of Her Majesty Gaufrey of Mendev, and with Abadar's blessing, I review the work performed by officers in the city exposing slouches and embezzlers. I've held this position for 50 years now. What can you tell me about this graveyard? Given the World Wound's proximity, the graveyard was outfitted with a number of enchantments and devices designed to prevent mass raisings. Apparently they have proven to be of little use, but perhaps some are still functional. Note the angel statues. In an emergency, they are supposed to emit positive energy, which heals the living and destroys the dead. Stay close to them and please try not to break any. They cost the city a sizable sum. And one more thing, I do not doubt that you're all law-abiding townsfolk who will never stop to looting and grave robbing no matter how dire the situation, but should you be interested in learning about the city's history? Frada hides her face, her lowered voice laden with shame. The richest burial sites are located to the left of the graves. Okay, got to go. Go. When you return, be sure to report your progress. Добре, а всъщност да говорим с всички направо. What a horrible place. I knew there were caves of some sort under the city, but I had no idea they were this huge. What's this crypt you want to visit? It's the resting place of Talia Ves. People used to call her Rose of the Borderland. She was a heroine of the Crusades and the greatest of all the songstresses that have ever graced our theater stage. I only heard her voice once, when I was still a child. I dreamed of hearing it again, but the next time she came to Kенebres it was not for a tour, but for her funeral. He sighs. I swore I would play by her crypt. I swore I would play by her crypt when my violin was worthy of honoring her memory. But I never have. I always thought my skill wasn't good enough for her greatness. But now, when my life could come to an end any minute. He stops and shakes his head. No, it's foolish. Pay me no mind. The graveyard is crawling with the undead. I can't possibly ask you to risk your lives for a romantic dream. The last thing we need right now is a concert. At least, our songbird still has some common sense knocking around in his head. Don't give up on your dreams so easily. Maybe you will get a chance to play for your heroine before we leave. Oh, that would be marvelous. His eyes light up with a glimmer of hope, but then he adds hastily. If it's not too much trouble for you, that is. I swear, it's not worth risking anyone's neck, neither yours or mine. How are you feeling? It's bearable, apart from the fact that my city is in ruins. I'm almost well. He smiles timidly. Tell me about yourself. Langrat Missani at your service. He offers you a fine stage bow. Back when Kенебрес had a theater, I was the first violin there. And now, well, now I suppose I'm street busker insofar as this city still has streets. Got to go. Just don't leave me here, you'll be back, right? Right? Of course.
It's just our luck to come up into the middle of a graveyard. It's alright, we'll find a way. Just gotta avoid getting buried again. Am I right? Tell me about yourself. What's there to tell? I'm a miller and Bemir's my name. Brought my flour into the city as always, and then it was all fire, smoke, screaming. Some folks got stabbed, others got eaten on the spot, and I just went and got my fingers all bitten off. Lucky, I suppose. How are you feeling? Well, my hand hurts, but other than that, fine, I guess. I'm good. You can't fight at all? No way. I never held a weapon in my life, and I never want to. Ever since I was a lad. I've been a... what you call it? A pacifist, that's right. Now I'm an even bigger one, without me fingers and all. He glances sadly at his hand, wrapped in a rag. Got to go? Good luck to you. Brody. Ma'am. You see, well, thing is... Brody's mumbling, avoiding your gaze, finally with a heavy sigh. He summons up his courage. Back in the day, before this whole disaster, I chased off all them grave robbing types with those two hands, but now my charges here don't need nothing no more. My charges here don't need nothing no more. But their belongings might save us. Let me tell you about the spots here with some good pickings. I'll dig them up myself if you like. It's all the same now. Aren't you ashamed to be proposing something like this? I am, of course, I am. Pardon me for this kind of talk, ma'am, but it'd be a shame to die out here. Go ahead then, tell me what there is to find around here and where it is. Well, there's one rich grave nearby, right next to the entrance. There's another a bit further away, between two crypts. They buried some rich merchant there. He had this ring on his finger, so sparkly, I nearly went blind, I did. And well, there's one more in the alley where Pharasma's servants sleep. May the Grey Lady forgive me. It's just before the chapel. There's a stone angel next to it. There. That about does it, I think. Thanks for the suggestion. Ето ги опциите, по които можем да го излекуваме. Don't take me for a thief or some sort of a robber. It's just, well, you know, at a time like this. His mumbling becomes completely incoherent as he turns away in shame. How are you feeling? Not doing too good, but don't you worry none. I can still walk. Don't leave me here. I won't be a burden. Brody's eyes have yellowed and his words are coming out with dry wheeze. He is very ill. Tell me again what happened to you. Right, so there I was digging them graves and suddenly a ghoul attacked me from behind. Добре, окей, това го чухме. Oh, I've read about ghoul fever somewhere. A most fascinating disease. All you need is to have a bite of a ghoul meat or to let a ghoul have a bite of yours. Yep, indeed. If you've got it, you really can't eat normal food at all, just like our friend here. But the hunger grows and grows, driving you mad until you become a ghoul yourself and start feeding on the flesh of others. Or well, until you die. Then you become a ghoul in the morning, and there you have it. You'll see, Saya, he's going to bring us a whole lot of trouble. Just you wait. How did you and Sandry meet? This gnome gentleman here saved me when I was ledging it from deadness. He guided me through the graveyard, protecting me with his magics until we cut them loose. Although a bit later, we ran straight into another pack of these beasts, lots of them. We ran and ran until we met you, and well, you know the rest. Can you tell me about this graveyard? All that I can do. Our graveyard, see, it's split in two parts, the old part and the new part, and there's a big old wall between them. It's got a bit weathered down over the years. You can find cracks here and there. We're on the abandoned part right now. Nobody ever comes in here. A bit further ahead is the ruined section. I think there is a big battle. There was a big battle there many years ago, or maybe a natural disaster of some sort. Either way, now there's nothing but the old temple over there. And on the other side of the wall, that's where folks are buried.
The poor in mud holes, the better off types in decent graves, sometimes even crypts, and the rich folk rest in their family tombs, right by the graveyard gates. That's where the knights go, and the mages, and nobles of all kinds. Real pretty tombs those. I've had to shoo looters away with the old shovel on occasion. I have to go. Ayomede, watch over you, man. Така, тук можем да направим кемп. Тук има неща. Значи, за лутане. Добре, знаете ли какво ще направим? Говорихме с всички, ще направим един quick save като за начало. Само не виждам да има нещо. Ага, тук въобще не можем да ходим в тази посока. Окей, значи едно по едно време нещата тук да се развиват. Stop! Can you smell it? There is a throng of cadavers right ahead. Oh shit. Чакай, брат. Аз откъде да мина са? Или тук ще намеря нещо? Не. There is no getting through. Perhaps the rubble can be cleared from the other side. What side? Side of what? I don't get it. Добре, аз тук нямам откъде да мина. Аз ще трябва да мина през тия всичките градини. И имам с какво да ги запукам. Нещо масово. Чакайте сега. Не изглежда да имам с какво да ги запукам, обаче. Може би... Дали някой може да скаутне някакси. Не, то пък ние нямаме... Добре да, аз защо го гледам така? То трябва така да се гледа. Да. Така, значи ние идваме тук отдолу. Тук друг път нямаше. Насам не можех да хода. Тук трябва да се прочисти някакъв път. Ми каза. Това нещо тук е пълно с зомбите градини. Тия неща не може да ги... Мога да им метна гриз, с който да ги поспъна. Единственото лошо е, че те и моите хора могат да се спънат след това. Ама аз примерно да... Мога ли нещо някъде, нещо да направя? Чакайте, ще направя пак един сейф. Опа, аз пък... Нещо някакси да гръмна ли, нещо да ги разкара. Така. Чакай се, те ще го усетят сигурно. Те са адски много тук тия зоната. Ще пробваме така да го метна това. Тъпа няма как да стане така. Лошо. Добре. Тук ще ни трябва карич. Или няма да трябва карич. Много демидж. Супер. Не го пропускай така, да. Гледай. Това е тотално нечестно. Мале, те са адски много. Добре. Тук ги прецакахме, обаче това е хубаво. Така. Човече, не ги пропускай, бе, бийте се. Нищо не прави. Добре. Окей. Идва тая градина.
Този падна. Окей. Ще стане. Така, аз мисля, че с тия неща не правим много, така че тук действаме 0 демидж. Аре малко по-сериозно. Освен и той да се бие fighting defensively. Друго не виждам. Топа се изправи, лоша работа. Тия на земята не е по-лесно да ги... 7 от 9, брат. Той въобще не ги цели е така. А тия пошаха да се изправят. Гадините ненужни. Така, бой яко. Номер е да може да ги оцели моят човек с брадата. Тук, без да се пребие, разбира се. Така, Те обаче почнаха да се справят. Добре, обаче някакви падат. Чудесно. Нека да ги целим направо така с това нещо. Има ли някой изправен така още? Аз поне не виждам. Добре. Аз не мога да ги целя. Добре, защо не прави 0 демидж то топално? Право пръснах. 14 демидж, супер. Два пъти по 0 демидж, страхотно. Let's bad. Така, сега тези трябва да ги стреляме само с рейнджът. Добре. И ги чакам да дойдат, защото иначе ще се срутиме и ние. Аз нямам намерение да се срутваме. Стига ги пропуска пъти, бе. Едно демидж по-добре от 0. Малко по-малко. Добре, тук малко бавно ще ги бием тия. Обаче така е възможно най-сейф. За да не ни щупат, защото... Така... Този паднали искам. Паднали на земята, не можем да го оцелим, брат. Защо така е? Този идва. Тук е. Моят човек с брадвата направо пръска. Много на кефи файтера, много добър. И дес. Добре. Окей. Е, 0 демидж, братле. Така. Това зомби малко по малко. Мира. Добре. Тук пък сега няма да мога да го убиеме 100 години. Ама нищо. Поне няма да губи на кръв, защото това не си е работа.
Абе, има си кръв гадинката. Stop you. Ама малко по малко си загива. Държа този път. Нищо, сега ще дойде при човека с брадата обаче. You're going down! We shall overcome. Така. Your time is over. Die! Така, добре. Сега, да разкараме No магията. doubt about it. Dismiss. Така. Добре, тия ги бихме, значи време за сейф. Защото бяха много. Но то Грис много ги прецака. Много приятно ми стана как ги Our нареди. path leads on. Тук сега какво се случва? Тук също гледаме така, съответно взимаме тия неща, въженце. Okay. Вижте какво става. Тук долу има зомбайо. Долу има зомбайо. Само има неща. Не може да скачим тук отгоре някакси. Не знам какво мога да направим. Нали? Няма да ни видят, ако... Скелетрон Волкър. А те някакви други станаха, братле! Не! Я стига да е. Чакай. Флеер. Central Failed. Прави му демидж, не дей да ме занимаваш с глупости. Do not hold back. Така. Той има и още. Не хубаво. Този стрелец трябва да загине. Ще пробвам да му набия един сноубол. Бате, как много демидж му направихме, бе. Той е имунен на колт. Как си прецаках магията брутално. You offend me. Тъй го изстоя. Гледай. Просто ужас. Добре. Добре. Strike as one. Така този е чао. Hands off, my friend. Това не го оцелихме. No damage може. Stand down. До този моят човек по-добре да цели по някой, който може да му прави демидж на мен всъщност. Този две атаки. Така, айде чао. Идеално. Attack. Така. No holding back. Да се стига то да не убие някой. Слава богу. Какво стана? Away with you monsters! Away! Някой избяга, обаче го преследват. Добре. Те блъскат по вратата. Дали обаче тук имаме някакво време да свърши? Sandry shuffles his feet nervously glancing at the temple below. Did you see that? You did see it, right? Did you? We can't just leave the person in danger. No, we cannot. The temple is old. The doors are going to crack and collapse. We must rescue the poor woman. I'd say if I'm not getting paid to rescue every person who crosses my path, I'd say I'm not getting paid to rescue every person who crosses my path. Record's voice is cold and calm. Fortunately for you, we can't avoid this fight. Either way, do you see a path that will take us past this temple and the throng of the cadavers shuffling around in front of it? Because I don't. Oh well, this is just wonderful. It means we'll be able to help that person and advance our cause at the same time. Everybody's happy, no difficult moral dilemmas. If only things were always this simple. I swear on my cufflinks. Oh yeah, if only. It's my dearest wish to not be able to take a step without running into yet another bunch of idiots that urgently need rescuing from a throng of disgusting monsters hungering for my flesh.
Sandy's right. What's the point of our mission if it doesn't help people around us? You sound just like Irbeth. I think you're going to like her. Just remember that she and her paladins are in moral danger. By wasting our time helping some old biddy, we're risking their lives as much as our own. We're not merchants who treat lives like goods to be weighed against each other. We will save everyone. We must do it. And that means we will. Am I right? The gnome gives you a little wink. What the hell is this? Gelatinous cube. Да, ние се бихме с тия неща. Окей. И вижте сега какво мога да направим. Тук е пълно с стрелци неща. Ние директно можем май да слезем от сам. Pull the crate up with a rope. What? Тук мога да правя разни работи. Тук обаче имам лут. Обаче този лут с тия арчери тук ще е много трудно да го вземе. Тук долу обаче имаше лут. Тоест мога да сляза сам. Сега, първо, нека да видим тук какво има. What? Аз съм могъл да мина. Видяхте ли какво става? Topple the pillar. И това, когато го смъкнем от тук, ще може да падне насам и да се върнем обратно, ако ни се налага. Разбрахте ли сега? А ние сме могли да минем през тия без да ги биеме. By the way. Нали, аз понеже не гледам какво става. Така, сейваме тук. Искам да дойдеме, че тия нека да си хафват. Гадни голове. Защото тук има долни мръсни стрелци, които мисля да не закачаме. Тук долу обаче има някакви неща. Охо, лекичко се проникваме само. Така. И ето тук събираме този лут. Добре. Тук също взехме някакви неща, за да мога да си правим разни храни. А тук какво е? Тук имаме някаква част. Когато има въпросително, можем да правим доста неща. The old masonry has collapsed. Clearing the debris would require tools or exceptional strength. To the abandoned дрън. Добре, не? Пак сейф чието тук. Мисля, че е добра идея. Я да видим какво можем. Ask Bemerhill. Ще бутне тук нещата. The wall has collapsed, to say. Alright, let's have a good look at this wall of yours. Направя пръсна. И сега какво? Какво стана? Мога да мина отсам, така ли? А какво идеята е? Минах тук зад стрелците ли? Какво стана? Oof, I've had enough of this rubble. Sorry, but this is the best I can do. I'm all out of breath. Успях да мина зад градините. Да. Те тук се занимават с нещата от живота. Има аутосейвче някакво. Pull the crate up with a rope. Получихме 60 experience. You passed a dangerous place. Добре, т.е. тъндевите тук ги оставихме, не взехме това. А тук какво става? Ще има някаква стена. Не, тук не можехме да минаме, но сме видяли някакви работи. Добре. Тук е този темпо, значи ние трябва да минем някакси насам. Отсам и насам. Нещо трябва да се случи. Тук мога да този пилър да го прецакам, за да мога да си направя път. Трябва някакви пътища насам. То грейвярд изглежда много брутално. Освен това е някакъв пълен с работи. Pull the crate with a rope. Добре, я да видим какво има всъщност. There are glinting vials in the rotting crate on the little island. Сега, аз имам май само едно въже. Чакайте да видим. Имам две въжета. Добре, що имаме две въжета, значи може да си го придърпаме това нещо. Ако беше само едно обаче, нямаше да е окей. Сега тук ще трябва да се биеме с желето.
Аз пък съм сейвнал, така че дайте да пробваме да го... Опа. Доста добри potion фахме. Cure serious wounds, delay poison, restoration lesser, potion of blur. Аз с restoration lesser дали мога да си върна декстеритето? Аз мога и да мога да си го върна, но това нещо как ще се махна. Трудно. Сега насам беше желето, но то се е забило май само от тази страна. Тоест аз ако си минал от тук без да се бия с него, си имам невероятната възможност да не се бия с желето, защото защо по дяволите да се бием с това желе? При положение, че мога да се разкарам от тук без да се бием с него. These fumes look dangerous. Better not breathe them. Добре. Че желето е тук. Тук се е свряло. Въпросът е дали тук няма нещо за събиране. Това е единственото, което ме интересува мен. Може и да няма. Така. Сега можем да този пилър да го смъкна. Което ми е идея. Тук има тюб обаче. Ама аз искам да го смъкна това, за да може моите хора евентуално да минат отсам. Тоест този тюб може би трябва да го прибиеме. Тук насам има някакви други пътища вече. И вижте, това води някъде тук нагоре, където ние можем да го гледаме евентуално. Ето този път. Значи кой знае какви страхоти пък ще има тук. Нищо да е, този кюб мисля да го биеме все пак. Тук е. Гадинка. Това на какво е имунно сега? Electricity acid. Няма на cold. Ще го нападнах, бе. Няма значение. Ставам тук. Имунно на стрелба, брат. Това е. Защото що не? То стелт. Тук няма да можем да помогнем най-вероятно. Варвания. Той е файтър, ама аз съм към варване. Няма проблеми. Едно да е вече по-добре отново. Така е. Това се опитва да ми прави някакви гаусти. Идея си. Къде нищо нямаме. Може би Леон Хенс. Тук къде нищо няма. Как нула, бе, братле? Какво е това? Глутамус монумент. Много лошо, брат. Сикен. Не, Нюси. Аз сега не мога да се бия. Тази битка ще е тежка. Усещате ме. Какво ми направи това, бе? Swallow hole. Това ми изяде човек. Усещате ли? Електристи асид. 75 кръв. Ауч. Как swallow hole, бе? Усещате ли как ще трябва да се ловим тук? Аз усещам. Не. Няма да коментирам. Няма да коментирам въобще тук какво става. Добре, може би тази битка също да не я водим, знаете ли. Ама този пилър ми трябва, май. Тогава какво правим? Добре, бе. Чакай са. Тук е пилъра. Тук пак има нещо. Push the pillar.
Ето е тази гадина тук, къде седи. Добре. Зомбаяци тук притесняват. Аз мога да ги избия всъщност с... Ако им пусна един гриз, пак и да изпопават. Какво правя, бе, брат? А защо отиде там? Трябва направо да го напада нас. Ама, братле? Ама, братле? Какво направихме ни? Това ме изяде. Направи ми и демидж. Съден демидж, добре. Усещате ли как няма да се случат нещата? Аз това нямам шанс да го бия. Аз това не мога да го бия въобще. То ни изяжда веднага. Чак, какво ми прави? Слам хит. Слайм сплаш. Аз не мога да го бия това, то ми изяжда хората. И то като ми изяде хората, освен това ми прави тая аурата, която ми прави сикенд и те нашите им става лошо. Добре, какво да направим тук? Ние как да минаме, бати? Аз че не съм реснал. А тук това нещо... Чакай, това желе, да, това желе си дойде насам. Добре, аз мога ли да мина покрай него? Защото ми се иска да видим тук дали има нещо, но то няма нищо. Добре, значи това желе си го оставяме. Него няма да го биеме. Това желе го оставяме. Аз ако мога да бия малкото желе и след това да видим голямо, т.е. да минем покрай голямото желе. То ние как ще може да го... Голямото желе е абсурд да го биеме. Значи вариант такъв ни е. Бях горе. Това е ясно. Вариантът е това зеленото да не дойде насам. Но то си идва такова. То явно се върти ето тук така. Или пък ето тук си стои. Не е ясно. Може и само е така да си ходи. За да може да мине насам. И аз мога всъщност... Ма няма кой да топълне пилъра. А т.е. ако го топълна, какво се случва всъщност? Да, и получихме мобилити възможност да се качваме и да слизаме насам. Сега. Аз искам да разбера. Това първо видях. Окей. Чакайте сега. Чакайте. Аз ще го топам на този пилър сега. Ще го щупиме.
Hopefully. С това ще се върнем назад. И ще си минеме необезпокоявано, надявам се. Сега ще ви кажа става. Чакайте се. Чакай. Давай внимателно. Тук. Пилъра го щуфваме. Така. Сега се връщаме назад. Всъщност аз ако успея да изчакам тази година да премине. Чакай сега. Ето така. Това нали сега няма да дойде насам. Не, жилето се стои тук. Тоест аз само можеше да мина всъщност от тази страна. Без да биеме тук зомбите и неща. Макар че може би то ще ни види ако минем отсам. Добре, чакайте да видим на колко време стои. Май можеше... може и да не може да минем отсам. Не, няма толкова снимка. Значи опцията ми е следната. Сега както това си минава нататък. Аз да мина насам. Това си отива нататък. И да нападнем тази глупост тук. Това дойде ли в боя? Не го виждам да е дошло в боя. Тук трябва да бием с колд. Не е дошло в боя. Добре, това си отива такова. Обаче ние много бързичко трябва да го убиеме това. Ай, той как не може да удари, бе? Братле! Гру. Нищо. Отцакаха ми човека въобще. Бой, казах. Ужас. Това моят човек няма да го изкара. Трябва да му набиеме на това някакви тежки критикали, защото е много лошо. Аре бе, бате! Бувкай! Би! Бате! Не бе! Сега ще ми умре човек. Don't die! Добре. Имаме шанс. Само трябва да се внимава. Сега трябва да го убием обаче. Те обаче го пропускат в момента. Блъскай! Добре. Това умря. Така, сега. Моите хора трябва да се върнат назад. Много бързо. Преди да са изпозагинали. Това гамното желе е тук. Не знае. Къде идва това, бе? Бате не. Това идва насам, не? Чакай. Добре, ето то си отиде там. Окей. Сега то ще се разкара. Чакайте да направим едно quick сейвче. Сега това ще се разкара от там и ние ще можем спокойно да си минем ето тук. Леле. Това каква тегава гадина е. Въобще няма да се занимаваме с нея, разбирате ли. Какво си блопва такова? Гадинчето му ни едно. Намерихме някакви тук разбити, унищожени мечове. Бата, какво стана, бе? Бате, не.
Окей, разбрах какво трябва да направя. Трябва да минем, ама не оттам. Освен това, моят човек леко мина покрай тия газове. Трябва да не минаваме през тях, защото те ни правят някакъв демидж. Което е тъпо. Ама какво да се прави? Ей, много тегаво тук всичко в тази игричка, бе. Това път... Тегаво. За това трябва да си тръгна насам. И сега като си тръгна, ще се промъкна зад него. Тук не успях да взема това. Нищо, сега ще видим дали ще мога въобще. Topple the Pillars. Вижте какво стана сега. Аз реално ето тук. Мога с Tools да го смъкна това нещо и да ги убия тия години тук. Направих си някакъв демидж обаче, гаден. Нищо. Имам ли Tools, за да го направя това? Topple Pillars. Не, нямам Tools. Okay. Нищо. Push the log. Това лог идва насам. Тук за да ги разбие тях. Аз искам да стане нещо съвсем друго. Аха, обаче мога от тук тия зомбита да ги докарам насам, да бутна лога и те да се поизмрат. Това трябва да ни е стратегията тук. Единственият проблем на цялата тази работа. Тук също имаше нещо. Видяхте ли как? Имаше някаква въпросителна тук. Ни даде. Но къде беше? Ще за секунда ми се появи. Не. Къде отиваш ти? Казах ела насам. Така. Сега. Тук сейваме. Ще пуснем една стрела на тия, за да ги викнем насам. Тъй като да тук ще ги блъсна със този лог. Право ще ги изкъртим. Само е това да се разкара, защото викнем ли го и него. Нямам идея какво ще правим. То трябва да се тръгне нататък. Сега им правя плес. Така. Защо да стреля? Трябваше да стреля. Нищо. Аз. Сега може би аз хубаво да направя още един грис ето тук. За да може те като дойдат, аз това нещо да го плясна така и да ги изтрепам. Добре. Къде беше това зоната, където го поизбихме? Много умря.
Искам файтъра да му правим демидж. Защото е някакъв много здрав ми изглежда. Не мога да го оцелиме даже. Така. Сега тук стратегията ни трябва да проработи. Добре, този падна директно. Сега те ще се понасъберат там. Зомби файтър. И да му се не види. Ние поне мога да целиме. Добре, няма проблеми. Зомби файтър. Всичките падат такива. Много яко. Обаче всичките трябва да се наредат сега тук. Така. Това премина. Тия са тук. О, шит. Добре, добре. Харесва ми. Не мога да го оцеля. Окей, няма проблеми. Уж съм на хай граунд. Но човек, защо отиде оттам да минеме? Те не умряха всичките. Усетихте ли? Колко убих? Само 2. И те повечето останаха. Това е проблем. Много лошо. След това ще има атаков opportunity върху нас. Айде, файтъра дойде. Добре, аз мисля, че тук няма да оцелеем, но все пак ще пробваме да се бием по някакъв начин. Но мисля, че ще трябва да се лоуднем. Даже усещам, че трябва да се лоуднем. Не можахме да го направим като хората, за жалост. Его е, той направо умира. Няма какво да става. Кофти. Моя печага сега ще умре. Да, ще е минус 11. Да. Еми умрехме. Не можахме да го направим като хората. Имах добър план уж. Не стана обаче, за жалост. Защо така... Защо трябва да сме от страната на дървото, където пада така? Това не мога само да разбера. Нищо не, както и да е. Сега ще имам какво мога да направим. Как да стане това, че да успеем да ги убиеме. Може би малко по-насам да сложим магията. Първо обаче това трябва да премине. Това челяк. Пет кръв, човече. Single diseased or poisoned character. Чакай да го оправя това, например. Така, това тръгна ли си? Тръгна си. Добре. Аз обаче може би не трябваше да го използвам това нещо. Чакайте. Не знам това как работи. Не подейства както си мислех, така че няма да го ползваме за сега. First Aid Kit. Абе, тегава работа.
По принцип трябва да се получи това с логчето, обаче виждате, че за съжаление може би, защото е назад. Този май трябваше да го блъсне това. Нищо не. Тук, така, това идва насам. Аз къде да си пусна реално това да ги спъне? Значи не трябва да е тук, където те пристигат, трябва да е малко по-нагоре. За да стане номера. Ще стреляме по файтъра. Ще стреляме, той е най-опасен. Снейк атак 9 демидж, супер. Away, you rascal. Мис. Да, защото те са имуни на другите пъти. Така, сега трябва да ги изчакаме да се качат по бавния начин, естествено. Този път това ще го пръснем направо, без да успее да стигнем тук. Сега, въпросът е къде да сложа този гриз. Трябва да е някъде по-насам, обаче тук ми хваща героя. Аз не искам да ми хваща героя. Може би ето така нагоре. Ето така ще го поставя. Така. Добре, файтър умря поне. Сега остава тия да ги довършим само бързо. Единственото лошо е, че ако това не ги фане като хората, това от пръста. Хубаво. Аз направо по старомодния начин си ги убивам тия. Обаче това не е цел. Okay. Чакаме всичките да дойдат, значи на следващия търн пускаме дървото да бие. Или няма да е на следващия. Ще трябва да е на последващия търн. Кофти. Мис. Това се изправи. 0 демидж. Shit. Колко демидж им правим тук. Трябва тия двете да дойдат. Да, значи е само този ход, че трябва да ги убия. И това дойде, бе. Добре, тук го прецакахме, обаче. Аз това мога да си го... Може и да се опитам да си го нападна, искам да кажа. Yes, бе! Тая магия вече не ми трябва. Чакай. Найс. Добре, пръснахме тук. Сеща ли колко хубаво ни стана? Чакай сега. Тук даже някаква броня набавях. Ротен летър армор. Я. Сега кой ще се облече малко. Мисля, че това е за рекард. Декстерити да, 6 максимум. Добре, всичко е точно. Ръсти шорт сворд, ръсти лонг сворд, лайт шилд. Нужда от щитове нямаме. Тук има няколко хелт поушена всъщност, които мога да използвам аз. Обаче аз първо ще си използвам хилчи. Този път хил на по-малко обаче. Нищо. Важното, че ти ги разкарахме. Сега въпросът е гадното желе.
Дали се върна? Да, върна се! По дяволите, бягай! Скрий се! Изчезвай! Не! Мръсното желе. Скачим тук да го видим. Тръгна си, добре. Екстра. Айде сега. Тук са по него. Вижте тук какво има. Knowledge World плюс някакви опции. Окей. Така желето си тръгна, така че ние от тук можем първо да видим тук какво става. Knowledge World отново да взема. An old dilapidated signal tower. Back in the day, they used to light the fire on top if the dead rose from their graves. Тоест тук имаме някаква възможност нещо да направим. Имаме clear with your bare hands. Clear using a rope. Още едно въже, така ли? Това ми е последното. Минути са минали. Обаче тук доста добри неща паднаха, by the way. Cure light wounds. Мисля, че си заслужаваше, by the way. Само не съм сигурен дали взехме всичко. Oh shit. Бягай, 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 бягай. Така. Тук насам не можеше да минем. Тук са зомбитата, които блъскат по вратата. Сникваме. Зомбитата, които... какво става? Брат ми. Те да не са разбили вратата, бе. Не, тия са си зомбите. Така. Аз тук съм доволен, че взехме това нещо. Ама аз съм имал още една. How cool is that, братле? Добре. Чакай тогава. Аз защо съм забрал за нея? Чакай си хилно варваря. Мале, какво направих? Добре, нищо. Така. Мога да пак тук изяде боя, така. Пак нали. Нищо. Така. Сега. Добре. Яко. 0 демидж. Бата това не е възможно да се случва, разберете. Това го нарязвам на салами. Леко. Обаче, снимка днешно. Пича е скандален. Много лошо. Сега ще ми убият геройчета. Толкова му прави 0 демидж, разбирате ли? Каква е тъпа ситуацията. Някак си оцеляхме, така. Дай! Така. Нямам идея как оцеляхме тук, но ми харесва, че успяхме. В крайна сметка стигнахме до мястото, което трябва. Сега, тук между другото ни казваха, ще трябва да стигнем до някъде си. Аз обаче нещо не разбрах. Имало някакви крипти, някакви неща. Не минахме от тук. Обаче криптата нямаше тази, която се търси, в принцип. The Abandoned Church. Are those things really gone? A spry old woman with faded hair is rubbing her swollen ankle.
Why are you looking at me like that? I haven't got a coin to my name. A thank you is all you're going to get. Who are you? Why do you ask? You wondering what to scribble on my tombstone? The old woman narrows her eyes but continues. I am Inai, a local healer, since you are so keen to know. Are you alright? Of course I am. Don't be ridiculous. I'm in a graveyard full of living dead. Surrounded by demons and cultists, the city is ablaze, my ankle is sprained, and I'm being questioned by a suspicious stranger. The woman scoffs and gives you a significant look. How do I know you're not one of the demon worshippers? Record spits on cold stone on the floor. So much for helping people. It'd be nice if somebody thanked me even once. Can you heal me or my companions? I knew it! All greed and no one's kindness. Inai purses her lips and disapprovingly shakes her head. But you're not wrong. I can help you. After I've had a rest and tended to my ankle, but the woman lifts a crooked and bony finger. You two must do something for me. My hospital is down the street, not far from here. Go there and find out what happened to my brothers and sisters. Do we have a deal? It seems fair to me. What are you doing at the graveyard all alone? Can't you see I'm herding sheep? The woman waves her arms, driving imaginary livestock. And I went to the temple to pray because I had nothing better to do. Alright, we'll help you. You will? I mean, of course you will. I never doubted you. Inai furrows her thin eyebrows, nods to herself and continues. Since you've decided to help me after all, I will tell you a few things about this cursed place. There's a hole in the wall, not far from the temple, where a wizard is raising the dead. Don't look at me like that. I have very good eyesight. It was his dead man who started chasing me. I ran here as fast as I could, as if my knees haven't been creaking for the last decade. Hole in the wall. Wizard raising the dead. I see. A wizard is raising the dead. Makes sense. Thank you for the warning. Looks like we got at least some use out of you. Go to the other survivors. It will be safer that way. Refuge afflicted. Make camp. Вижте, тук можем отново да си правим кемпче. И има път горе. Аз между другото не е лошо да рестна. От друга страна не ми е толкова важно да рестна, защото имам доста хил. Защото даже мисля да си го използвам. Така. Много добре, харесваме. Сейваме си. Малко почнаха да ми свършат магиите на сорсерера, обаче гледам да не рествам много. Тук беше предвидено горе-долу два пъти, обаче да направим рест, като гледам. Church second floor. Сейвнах ли? Сейвнах. Hello. Oh, more survivors. Тия са някакви обаче типове. Late, we've got no chance. Не прочетох какво беше, но може да си паузирате да видите. Аз ще направя същото, защото гледах какво ще стане между тия двамата. Аз си мисля, че това е човек първоначално ми се видял. Тук на някакъв скелет. Какво? Не видяхте ли какво стана? То пич си стана така. Скелет от Champion Crusher. Това може да се каже, че те горе-долу само го... Corpse Snatcher. Това е Wizard-а май, който... Тук зоната... Тая роуп... Добре бе, аз нали... Нещо направих на стената тук. Или по-скоро си прочистих само пътя от сам. Тук стената си е зле и нямаше какво да стане. Той я поразчисти малко, но не можем да минем от сам. Тоест аз как трябва да отида при него? През пътя тук. Скелета ларчер. Гадини, колкото искаш. Тук ще е дебело. Усещате ли? Добре, я да видим какво става в
Какво става с това ковчеже? Единственото лошо нещо е, че на мене ми свършиха въжетата. So I move the boards. Аха, и сега мога това нещо да направя. Това. Push the cart. За да счупиме the pillar with a rope. Аха. Значи съм могъл да използвам. Вижте къде можем да копаем. Ето тук. Добре. Тук на картата има много неща. Този трябва да го оправим. Аз нямам tools обаче. Мога да пробвам. Може в този да има tools. Така като гледам, защото иначе стои отзади точно при статуята, където мога това да го свитна. Тук е хубаво да използваме точно тия неща, които ни позволяват да избегнем битката. Възможно е. Това нещо можем да избегнем тук. Тук насаме. Тук насаме страшно. Low Down Bandit. Grave Robber Alchemist. Тук тия години са някакви много тежки типове. Аз тия няма да мога да ги бия. Тук има зомбита плюс файтери. Така. Тук само какво става? Не е ясно. Този е изяден. Зомбита и бандитите избягаха насам. Единия бандит знаем, че е ранен обаче. Тук горе има луд. Аз обаче за да скача нагоре трябва да дойда насам. Съответно да прецакаме този корпс значер. Идеята е, ако можем този карт да го пущаме така, че да щупи чемпион кръшера, ще да е идеално. Сега обаче няма въжене. Много лошо, че няма въже. Ще да ни помогне доста. Обаче имам пръстен. Вече имаме 17 AC. Тук имаме 18. Тук имаме 16. Добре. Date from oldest to newest. Тя неща за продаване. Щита в момента не ни трябва. Essence. Имаме да си направим още някакво ядене. Alchemist Kit. Така. Тук имаме вече доста полшени, които мога да използвам. Delay Poison е много важен. Имаме Acid Flask, Mage Armor. Mage Armor е за някой, който не носи броня. Аз мога да си бъфна Mage Armor. То седи 1 час на левел. Тоест трябва да издебна в момента да направим така. Да направим един рест и ще имам плюс 4 бонус на AC с този герой. Което е супер. Shield of Fate обаче по-кратко стои. Барк скина също. 10 минути на лево също. Не е толкова зле. Този може да му сложим един барк скин. Да стане супер друпер маста. Така блър имаме полшен. Добре. Имаме някакви неща. Мога да използвам Wand of Cure Light Wounds. Ще я сложим на него, за да имаме двама хилващи. В случай, че ни се наложи. Тук също имам Shield of Fate. Окей. Добре. Може да се каже, че... има някакви неща. Не сме без хичи. Имаме и Holy WotR, което е също undead. Това мога да го използвам, може би, за да убиеме този скелетъл чемпион гдинката. Но ще трябва да видим. Така тежък случай. Така. Сега обаче аз мисля тук да сложим край на епизода, тъй като аз като се затръгна тук и започна да ги правя тия неща. Тия примерно тук ще ги разбиваме. Ротен скелетъл кръшър, тук има лут. Тук си седат някакви бандитлици. To the crypt. Тая крипта даже, може би имаме квест в тази крипта, сега като гледам. Ето ги тия ангели, за които ни говореха, които разбиват андеди. Angels, I guess. Тук имаме... Можем да изровиме нещо. Тук е църквата. Работата си е страшничка. Като цяло. Иначе е епично.
тук дали съм изтървал. Вижте как. Имало е тук лут. То Glutinous Cube може да го биеме, by the way. Значи може да се върнем да го биеме това. Тук как трябва да стане? Трябва да изчакам тази гадост да дойде до тук, за да мога аз да мина отсам и да бия това нещо. След като го бия да взема тази глупост тук. Това нещо къде е? Тук при тия градини, никакъв шанс. Тук тия неща са ясни. Тук тук зомбитата и бандитлиците. Мисля тия да не ги закачваме. Тук може да има обаче яко лута на този Grave Robber Alchemist. Доста ме притеснява, често казано. Така че по-скоро мисля да го пропуснем него. Защото така иначе битките не ни дават experience. Аз като казах experience. Още толкова с experience и ще успеем да дигнем левел. Добре. Ами, това ще бъде всичко от четвъртия епизод. Да, не беше много като разходка. Тук ще е тегавичко. Защото има наистина тегави противници, които трябва да се бият с... ще ни изисква много ресурс да ги биеме. Затова не искам, примерно, да биеме това желе, което ни изяждаше хората, защото ще трябва да правим, ще трябва да си засходим всичките ресурси, всички полшени, всички неща. И даже не съм сигурен, че и тогава можем да го биеме, често казвам. Защото това е някакво много, много тегаво желе. Що може да ни изяжда повече от един характер. Аз не знам дали това е на някакъв... дали има някакъв шанс да не се случи, защото ако има шанс да не се случи, може би има шанс да го пиеме, иначе ще бъде доста трудно. Тук имаме крипта, в която трябва да влезем и може би това не е криптата за главния квест. Сега набарахме доста квести тук. Refuge afflicted, finding a healer, become a hospital where she worked. What has become of the hospital? Значи трябва да намерим болницата й. Cure Brody the Gravedigger. Това трябва да намерим скрола. Help Frida deliver report of embezzlement. Добре. Get past the giant gluttonous cube. Минахме покрай него обаче. Escape the graveyard. Giant gluttonous cube. Минахме покрай него. Day of Remembrance. The other we get Lord's tombstones are engraved with names that mean something to us. Some of these names belong to people we knew in life, while others died centuries before we were born. Whoever it is that lies in the stone or script, Langrat Messiah is willing to risk his life to pay his respects. Въпросът е, къде се намира това? Тук защо ми показва изпълнените? Аз искам да гледам само какво трябва да правим. Тело и Робет, това не е главния квест. Значи тук Stone Crypt Langrat Messiah is willing to risk his life and pay his respects. Не знам къде е това нещо. Scalp the graveyard, окей. Get past the giant glutinous cube. Тук защо ми дава това? Make camp. Това ми го дава като квест, знаете ли? Аз може би трябва все пак да се върна да рестна малко, за да мога да продължа квеста, защото той иначе не ни показва никакви неща тук. By the way. Тук имаме криптата. Тук ще биеме то лошия, това е ясно. И насам има разни неща. Тук църквата, насам имаме работи. А тук как скачваме? Отсам. Може би. Я да видим. Да, от тук. Чак. Значи трябва да минем насам. Да дойдем тук, за да дойдем в тази посока. И тук е криптата. Добре. Очаквате много приключения, така че за сега благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било забавно. Желая всичко хубаво и чао-чао.